Здравейте, приятелчета! Аз съм Александър. Това, което ще направим днес с вас, е да монтираме тази медия. Тя е с Android, между другото. Двоен DIN, 7 инчове. Ще я монтираме в Toyota RAV4, но виждате, че тук мястото е предназначено за един DIN, затова ще използваме конзолата под заводското място, предназначено за радио. За целта ще изрежем самата кора на таблото. Ще преместим запалката на подходящо място и се надявам, че вътре ще има възможност да укрепя добре самата медия, да я хванат стабилно, така че да не ти я извадят много лесно, ако решат да ти разбият колата. Виждате, че това няма да е много лесен проект. Да се захванем първо с разглеждането какво има в комплекта. Това, което ви препоръчвам, ако си взимате такава медия, да гледате отзад да е метална, виждате. Малко по-тежка е, но е с по-добро охлаждане, по-надежна е. Този модел е на добра цена, много добра цена бих казал, за възможностите, които има. С Android, след като е монтиран, ще я разгледаме по-подробно. Може да си пуснете директно на нея интернет, все едно, че си имате таблет в колата, сте едно сте си монтирали смартфон. Може да си гледате видео, може да си инсталирате Google карти, навигацията, iGoogle, каквото си пожелаете. Но това ще го разгледаме след като е монтираме. Така, ето виждате отзад, имате бушон защита, токови кабели, звуци, GPS антена, радио антена. Тук може да се види нещо повече за модела. Да видим и кабелите, които са вътре. Значи в комплекта има камера за задно виждане. В случая аз имам камера за задно виждане, монтирана на огледалото. Затова на самата медия ще сложа камера, която ще бъде поставена отпред на автомобила. Така ще си имате камера отпред и отзад. Ето ги кабелите, които са за камерата. Ето и самата камера. Тая водоустойчива. Виждате, има собствено осветление с 4 диода. Има си планка, с която да се захване. Така, това, което ни интересува вече е в другото пликче. Виждате GPS модула или така наречената GPS антена. Първо трябва да започнете с нея, да я прекарате, да видите къде да я сложите, нали, за да има покритие, най-добро покритие. И естествено кабела да не се вижда много, да не стърчи. Нека да разгледаме вътре в пликчето по-подробно кабелите. Внимавайте като я отваряте да не загубите тези болчета, защото ще ви трябват. Чрез тях и тези планки ще захванете самата медия вътре в конзолата, в таблото. Сега вие, ако сте с автомобил, който си е направен за двоен DIN, ще монтирате много бързо и лесно. Но модела не е с Евробукса, не се предлага, затова кабелите ще ги свързваме по цветове, като използваме така наречените устър клеми. И слагаме един срещу друг кабелите. Червен с червен, зелен с зелен и така нататък. Ето какви други кабели има вътре. И разбира се, GPS модула. Първо ще разкачим тази конзола, махаме всички кабели. Разкачваме, тя е на щипки, предполагам, тук има някакви щипки. Разкачваме запалката, след което ще измерим много точно и ще изрежем панела, така че медията да се събере вътре. Така, този етап е завършен и това, което виждаме, е изключително положително. Виждате тази метална решетка. Гледайки я на пръв поглед, аз мисля, че е направена от Toyota, така че да събере двоен DIN, което ще ни улесни страшно много. За тези отвори тук ще хванаме навигацията с планките, които са предвидени в комплекта. С тези планки. И нещата ще станат доста по-лесно. Ще трябва да откачим запалката, да я преместим, мисля да я сложа тук. Може да я сложите тук, да си покриете с едно черно парче пластмаса и тук да си изведете запалка. Вие си преценете, ако монтирате на този вид автомобил. А пък тази ниша тук, виждам, че е с болтове отстрани. Ще я разкачим и ще използваме, ако разбира се пасне на местото на заводското радио, ще я сложим тук и ще получим ниша, в която може да си слагаме телефона или нещо друго. Така, продължаваме нататък. Напреднахме доста. Виждате, имаме достъп до кабелите на
старото радио. Те са много близо и това е много добре. Дълбочината позволява дори още по-сериозна и по-дълга двоен дим мултимедия да вкарате. И това, което е прекрасно, че тази метална шина ще пасне според мен идеално на мултимедията. Разкачих тази ниша и според мен тя ще пасне идеално на мястото на заводското радио. И не, няма да е нужно да търся някаква пластмаса да покривам и да стане неестетично и така ще може да се използва. Супер! Откачих буксите на запалката и тази конзола вече е в ръцете ми. Остава да измерим и да изрежем. Нещата започват да си идват на мястото. Така, това, което ще направим е да извадим тази вата, защото по този начин медията ще има по-добро охлаждане, пък и ще се освободи повече място. Следващата стъпка е да пренаредим кабелите от старата към новата мултимедия, но преди това само трябва да сме на един бушон от 15 ампера, който отговаря за запалката и за съответно за радиото. Имайте предвид, че това нещо може да се случи и на вас. Ето тук се намира бушона. Докато местих запалката, без да искам го изгорих, добре, че намерих един магазин наблизо. И да не се очудите, ако не ви тръгне медията, винаги проверявайте бушоните. Производителя е измислил нещата така, че е направил всички букси с различен размер отзад, така че не може да ги объркате. Виждате, просто преценявате коя къде става. Има си каналчета, така че не може да ги обърнете и наобратно. Поне сега е лесно, защото имате достъп от всякъде. Ето, просто развиваме от едната страна остърклемите една по една и ги нареждаме по същия ред. Този USB кабел, виждате как са го измислили да бъде отзад. Затова аз ще се опитам да го прекарам от тук отдолу и самото USB да влезе вътре в пепелника, който не се използва, защото не пуша. Дано да се получи този вариант. Другия вариант е USB-то да го изкарате отгоре, да го приспособите някъде тук, преценете си къде ще ви е най-удобно. Пренаредих кабелите на говорителите, обаче остават още два. Това са за допълнителни пищялки, ако искате да си сложите. Време е да закачим токовите кабели. Те са жълт, червен и черен. Всички кабели и букси вече са по местата си. Остава да включим само антените и USB кабела. Сега може да направим един бърз тест, но преди това внимавайте тук да не се докосне някоя жица. Изолирайте хубаво нещата, ето виждате токовите. Под това е просто си ги слагате. Хоп! Android. Добре. Това е добър знак. Сега явно инициализира. Браво! Вече сме на един от последните етапи, а именно да прекараме кабела за антената на GPS-а. Препоръчвам да го сложите някъде по-нависоко и по-наоткрито. Аз мисля да направя така кабела да мине от тук, под тази кора, да излезе от тук, може би под лайсната или до нея, да го залепа някъде тук GPS. Може би тук горе. Аз имам един на видеорегистратора, виждате къде е мястото и никога не съм имал проблеми, не е прекъсвал. Сега ще му измислям място, въпросът е да прекарам първо кабела,
и може да сглабяме, защото виждате каква лудница, вижте колата, какво ви чака. Инструменти, пликове, кашони. Искам да се извиня предварително, че колата е така мръсна и прашна, но все пак това е джип и аз го карам доста офруд. И заради това влиза този прах. Ще го залепя по този начин на стъклото. А кабела ще влезе под тази лайсна. Ето GPS-а вече ни е на мястото си, максимално високо и на открито, за да може да поддържа добър сигнал. Виждате къде е, не пречи изобщо на видимостта. Кабелите са му вътре в лайсната, след това минават под таблото и излизат тук. Това са USB кабелите, които все още не съм сложил на мястото им, предполагам, че ще бъдат тук отгоре. И това нещо ще бъде така. Продължаваме с завършващия етап. След което ще може да разгледаме малко менюто на тази медия, която е Android, както споменах. Между другото, гледайте да не забравяйте да закачите антената на GPS-а, защото няма как да се получат нещата. А между другото, самата антена има и магниче, може да я сложите на метална част от автомобила и тя ще стои, но не знам доколко здраво ще стои. Може да се каже, че сме готови. Остават завършителни штрихи, като да поправя този панел тук. Виждате, преместих отдолу това нещо, тази ниша. По този начин може да се слагат на някакви неща, телефона. USB-тата да им намеря място. Имат дълги кабели, така че може в запалката или тук отгоре някъде. И така. Може да направим вече ето това нещо. Виждате, всичко е точно. Пускаме си радио. Я да видим камерата дали ще работи. Да, ето имаме си предна камера. Сега ще ви демонстрирам, вижте. Ето ви и задна. Добре. Да преминем към разглеждане на медията. Макар че в момента е доста светло и не се вижда много добре, трябва да ви уверя, че образът е много добър и качествен, с много добра резолюция.
тук има някакви стандартни зададени такива. Но вие може да се изтеглите каквото си пожелаете, все пак това е Android. Приятелчета, виждате, успяхме сравнително лесно да монтираме този Android в автомобила, въпреки че таблото не беше предназначено за двоен дин. Срязахме конзолата и се справихме успешно. Да видим сега колко бързо загасва и колко бързо стартира. Цак. Ами това е. Остават довършителни неща, които ще направя много лесно утре. Ако видеото ви е било полезно, ако ви е харесало, дайте едно лайк, че се абонирайте за канала ми, където може да видите още много различни клипове от всякакъв сорт. До скоро!